Vamos. Не е лошо е да усети, че му проучал на пилота. Ядно не е издуха. Еми ти ще направи се. Това искам така да духа цял ден, че към тук се потихват ненормален цял ден. На компютърчето имаме доста и се забива. Тук директно към кулата са на кулата. Към това има някой там да ги шашне. Не знам да направим снимка. Вчера един за тя срещу мене. Някакъв румен за тя срещу мене да го снимам. Всякът казваме, добра реклама си направи, дай сега да видим коя е оферта. Дай да видим коя има в гащите сега. Това му хареса, чай да повторим. Ето от път по-раните. Ако му гасне двигателя в неподходящия момент. Ай, ще каца вече. По пътя спрях на един манастир. Лодчето на пенсиониран авиатор. Оха! На Балчик. И ми разправя там разни случки. Ека, дошло му времето на двигателя. Свършва. Какво свършва? Живота. Свършва му живота, в един момент спира. Двигателя. В този момент почваш само да се молиш. И той е станал поп. Нека те там, като комунистическо време, изобщо никой не ти позволяваше да си вярваш, обаче почваш да се молиш, нека кацаш, идва пожарната бързо, нека свестята, оцеляваш и викаш, добре, че съм се молил.